Асфалтирането на участъците по проекта става бавно и трудно, тъй като работят само 2-3 групи, обясни управителя на ВИК инженер Илиян Милев. Той има уверението на изпълнителя на останалите големи обекти, че до една седмица може да приключат дейностите в района на кръстовището между улиците Плиска и Тулча. Надявам се, ако не 12-ти, да е 15-ти, но да се приключи и да се отвори движението там. Подобна е ситуацията и на мелницата, на задържателния резервуар. Работят, хвърлили са максимално, ако е сухо и хубаво времето, ще успеят. Ако завали сега пак една седмица, де-факто нищо, кой знае какво не могат да свършат, докато вали. Така че като се отворят тия две ключови места, си мисля, че всички останали обекти постепенно ще се нормализират нещата. Трудно е с асфалтирането. Работят над 20 групи, копаят, полагат, нали, обратен насип. Има 2-3 групи, които асфалтират. Няма повече откъде да дойдат. На булевард Христо Ботев за пореден път е удължен срока на временната организация на движение. Това, което остава за изпълнение, вече не е толкова много и не е толкова... не са на толкова ключови места. Имаме и места, които не са в улици, над международното е там в зеленото, които няма да пречат реално на никой. Но надявам се, че тия две ключови места, ако ги приключат до Коледа, там нататък вече притесненията на граждан. И другото е тук малките улички в центъра, където може би още около месец ще се разредят. Очаква се с приключване на дейностите на булевард Христо Ботев да се реши дългоочаквания проблем с наводненията в участъка. Така е оразмерен резервуара, а за това се прави дублиращ колектор. За това допълнителни отоци ще се сложат. Препоръчал съм на общината, тъй като нагоре до международното се води общинско, след това става републикански път и нагоре също да се предвидят следващата инвестиция да се увеличат като бройки от отоците и просто тая всичката вода да не слиза долу, да се обира много по-горе. Напълно са завършени магистралните водопроводи и обектите в Средна Кула и Долапите.